Ние сме група Enslave, участваме в голямо междучасие. С голямото междучасие решихме да се запишеме, не знам що си. Тук има поле за изява. Тук само има много метал за това. Ние сме групата Fatal Fracture и участваме в голямото междучасие тази година. И така, какво ще пеем? Мама ми купи днес нова книга. Да. Здравейте, ние сме Sentry. Стила ни е Даро Метал. В Ливия и аз съм бил, някой долар съм спестил. Ами, освен чалгата, аз лично харесвам малко рок. Сръбско, Цеца Величкович. Ние сме група Accident, аз затова нямам кебабчета, защото мразя смъртта. И затова ние пеем за любов. Къде е Пери? Не спалпят лети у меня под глазами мишки, аз съм не видел, но мне так сказали. Солдат! И съм много нервиран и всичко звучи като кенеф. Ние сме Candlelight. Глупости, ние сме портокалов сок, дошъл да ви налее. Шашкаме с провокативните си текстове, Андрея. Ние сме медали. И сме готови да срита вашите задници. Здравейте, ние сме Random Station и сме много мех. Да се наведе! Да, много. Това мога да цензурират. Yes. Ние сме група 818. Не, аз ще изпея нещо. Ние сме вокално-инструментална формация Impate. Моето име е Николай Маринов, аз съм пряк наследник на Веселин Маринов. Shot through the heart and you're to blame. You give love a bad name. Today some soy, a mimi.